Makeup Studio стъпи в България. Компанията, която предлага грим в най-богато разнообразие от цветове и продукти за нуждите на професионалните гримьори, откри главен офис в Бургас. Предстои разкриването на Makeup Studio бутици в по-големите градове на страната. В тренинг център ще се предлага безплатно обучение в техниките на професионалното гримиране и тяхното приложение, както и пълно козметично оборудване на студия и училища за красота. Продуктите на Makeup Studio ще могат да се ползват не само от професионалисти, те са адаптирани и към крайния клиент. Всяка взискателна към външния си вид дама може да се възползва от възможностите за преобразяване. Идеята за развитието на световната професионална марка за грим в България е на Даниела Динкова, която е водила преговори с козметичния гигант повече от година, за да получи правата за разпространението и в страната. Според нея голямо предимство на клиента е и това, че цените са контролирани. Makeup Studio е световна компания, която успешно работи с киностудия, известни европейски театри, телевизионни компании и агенции за модели 39 страни по света.